телевизионно състезание Минута е много. Здравейте, приятели! Град София, училище в центъра на столицата, много игри на футбол, книги, пиано и минута е много. Кой въпрос в живота ви е с повишена трудност? В годините на приватизация на живота, кое е правилно, кое не, кое е добро, кое е зло, кое е морално, кое не. Кога сте си казвали? Ами сега. Хиляди пъти преди и по време на ефир, при възникване на извънредни събития, които трябва да се отразят и да се развият, повечето случаи, за да не кажа почти на 100%, съм се измъквал, бих казал, успешно. Състезанието се излъчва всяка седмица и се провежда в 4 кръга. Участниците са трима и се избират чрез тест сред предварително заявилите областта, в която искат да се състезават.
Знаете, скъпи приятели, че Минута е много единственото състезание, което се създава съвместно със своите зрители. Именно от вашите писма ние научаваме малко познати факти, които бързаме да споделим с вас под формата на въпроси. Нека видим кой ще отговаря първи на ваш въпрос днес. Теглим едно картонче от купата с имена, на което четем Цветелина Танева. Тя е наш състезател, но ще отговаря не трета днес, а първа. На въпрос, който ни е изпратен от наш редовен зрител, от Радомир Петър Гърбев, се казва. Ето как започва неговото писмо. На колектива, на водещите, на всички създатели, състезатели, както и на гостите и на многобройните зрители на състезанието Минута е много. Пожелавам преди всичко здраве, радост и успехи, а на състезателите повече трикратни победи. Благодарим на господин Гърбев. Ето един от неговите въпроси. Връх голям дебелец със своите 1415 метра е най-високия връх в една планина. В коя планина? Верила. Браво! Във Верила, точно така. А това е наградата за вас, за вашия верен отговор. Женски народен хор Цветница специално ни е предоставил диск с техните последни песни. Надявам се да ви харесат. Заповядайте. Първия кръг, всеки състезател отговаря на въпроси от избраната от него тема в рамките на една минута. Всеки верен отговор носи една точка. Който отговори на всички въпроси правилно, удвоява резултата си. Готови ли сте да започваме? Започваме с състезател номер едно, Богдан Теофанидис, химични елементи в космоса. Готов ли сте? Ето първият въпрос. Раждането на Слънцето е резултат от сливането на литий, деутерий, бор и... Следващия. Къде е открит за първи път химичния елемент хелий? Следващия. Къде на Луната са открити почти всички химични елементи, познати на Земята? По повърхността. Приемам вашият отговор. Ядрото на планетата Меркурий е изградено от желязо и... Манган. Съжалявам, грешите. На кой елемент се дължи розовия цвят? В облака на ръкообразната мъглевина. Магнези. Не, грешите. Защо Марс е наричана червената планета? Заради червения цвят на атмосферата. Не приемам вашият отговор. Кой отровен газ е открит в състава на кометите? Селен. Не. Кой химически елемент е 25% от състава на почти всички звезди в галактиката? Хели. Браво. Кой химически елемент е преобладаващ в състава на лунните скали? Въглерод. Не. Грешите. Времето изтече. Да видим сега на кои въпроси не успя да отговори Богдан Теофанидис. Раждането на Слънцето е резултат от сливането на литий, деутерий, бор и... Берили. Берили. Къде е открит за първи път химическият елемент хелий? Това е верният отговор. На Слънцето. Ядрото на планетата Меркурий е изградено от желязо и... Никел. На кой елемент се дължи розовият цвят в облака около ръкообразната мъглевина? Всички знаем, че сярата е жълта, а тук става въпрос за розов цвят, но се дължи на сярата. Защо Марс се нарича червената планета? Сега. Изпарение на желязо. Чухте ли, те употребиха желязо, понятието. Защото повърхността й е богата на корозирало желязо. Това е. Кой отровен газ е открит в състава на кометите? Не гадай. Циан. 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 Кой химически елемент е преобладаващ в състава на лунните скали? Титаний. Продължаваме. Сега ще отговаря Мария Чулова. Нейна тема – антична драма. Готова ли сте? Да. Чакам компютър. Ето появи се първият въпрос. Коя е най-ранната запазена трагедия на Есхил? Следващия. Коя комедия на Аристофан усмива софистиката? Ахарняни. Не, грешите. Кой от античните трагици казвал, че създава хората каквито трябва да бъдат? Софокъл. Браво. Автор на коя трилогия е Есхил? Орестия. Браво. С празниците в чест на кой бог се свързва появата на античната драма? Дионис. Браво. Какъв е буквалният превод от гръцката дума драма?
действие. Браво! Кой е протагонистът в античната драма? Главният герой. Главният актьор. Точно, да. Точно. Какво означава в буквален превод трагедия? Козлова песен. Браво! Трите дяла на античната драма са трагедия, комедия и... сатирна драма. Ръкопляскайте, това е верният отговор. Браво! Но Мария Чулова не успя да отговори на един или два въпроса. Да видим кои са те. Коя е най-ранната запазена трагедия на Есхил? Молителките. Молителките, да. Коя комедия на Аристофан осмива софистиката? Облаци, казахте вие, нали? Чух облаци. Това е верният отговор. Продължаваме. Сега Цветелина Танева ще отговаря. Търновската конституция. Знаете, уважаеми зрители, онези от вас, които следят редовно нашето предаване, че Цветелина Танева вече има една победа. А вие знаете, трикратният победител получава и голямата награда. Екскурзия в чужбина. Пожелавам на всички. Да видим сега как ще се представи днес Цветелина Танева и какво знае отново за Търновската конституция. Готова сте, нали? Ето първият въпрос. Кога е открито във Велико Търново учредителното народно събрание? 10 февруари 1879 година. Браво! Каква друга длъжност, освен държавен глава, заема княза? Главнокомандващ на военните сили. Браво! Браво! Кой принцип за властта е заложен в Търновската конституция? Не приемам вашият отговор. Кой оглавява създаденият през ноември 1881 година Държавен съвет? Драган Цанков. Не, грешите. Какъв орган се учредява от княза, за да замества функциите на Народното събрание? Ами, Върховен трибунал. Не е Върховен трибунал, грешите. Кои граждани имат избирателни права според Търновската конституция? Всички граждани навършили 21 години. Точно. Кой има право да ограничава действията на монарха, освен Народното събрание? Избирателите. Съжалявам, грешите. Сега, да видим на кои въпроси не успя да отговори Цветелина Танева. Кой принцип за властта е заложен в Търновската конституция? Разделението на властите. Чухте ли? Чухте ли? Разделение на властите. Законодателна, изпълнителна, съдебна. Кой оглавява създадения през ноември 1881 година Държавен съвет? Тодор Икономов. Тодор Икономов. Следващият. Какъв орган се учредява от княза, за да замества функциите на Народното събрание? Държавен съвет. Държавен съвет. Така. Кой има право да ограничава действията на монарха, освен Народното събрание? Министерския съвет и Велико Народно събрание. Правителството. Правителството. Няма повече въпроси. Класирането след първи кръг. Богдан Теофанидис, 2 точки. Мария Чулова, 7 точки. Цветелина Танева, 3 точки. Състезателката с най-много точки в първия кръг се казва Мария Чулова. Тя е временния лидер в нашето състезание. Мария, знаете каква е наградата за временния лидер? Нашата бяла чаша с знака на минута. Много специално предоставена ни от Стъклен свят. За кой път сте при нас? За кой път се състезавате? Това е третото ми участие. Какво си спомняте от предишните ви участия? Помня, че завърших на второ място. Като не съобразих, че Димитър Димов е роднина на Яне Сандански, но знаех, че има желание да напише историческа повест за Яне Сандански. Искате ли да поздравите някой от екрана на Българска национална телевизия? Моята майка, която е тук с вас. Моите преподаватели по антична литература, професор Клео Протохристова и асистентката й Весела Халачева. Вие всеки път водите майка си с вас. Тя ли е най-големия ви кадем? Майка ми обича предаването. Тя е почитателка на господин Вучков и мисля, че присъствието и тук ще ми помогне за тази победа. А вие не сте ли почитателка на господин Вучков? Сте, разбира се. Бялата чаша с логото на минута е много. Заповядайте и успех нагоре. Господи, в студиото. Сега те ще получат подаръци за техните верни отговори след първи кръг. Моля да ми помагате къде имаше верни отговори. Заповядайте.
Заповядайте. Заповядайте. А сега е ред на още един втори въпрос към някой от нашите гости тук в студиото. Нека видим кой от тях ще отговаря на него. Я да видим какво пише тук. Александър Настев. Здравейте. На 27 юни един български художник, сценарист и режисьор, автор на над 100 анимационни филма, сред които «Кауза пердута», «Умно село», «Хепи енд», щеше да навърши 80 години. Ако не си беше отишъл, разбира се, от този свят през 2007 година. Знаете ли кой е този аниматор? Донио Донев, бащата... Бащата на тримата глупаци. Това е вашия подарък от нас. Записки по българската възрожденска литература. Заповядайте. Във втория кръг състезателите отговарят на въпроси от областта, която са си избрали в рамките на една минута. Всеки верен отговор носи две точки. Който отговори на всички въпроси правилно, удвоява резултата си. От този кръг започват вашите въпроси, уважаеми зрители. Започваме отново с Богдан Теофанидис. Готов ли сте? Чакам компютър. Ето първият въпрос. Какъв е характерният вкус на химическото съединение хлороформ? Кисел. Кисел, грешите. Кой минерал, воден силикат на магния, наричаме сапунен камък? Пемза. Не. Колко химични елемента са създадени по изкуствен път до сега? 4. Съжалявам, грешите. Какъв свят има сплавта от мед и цинк, наричана ореид? Сив. Съжалявам, грешите. Как се наричат сплавите от желязо, алуминий и никел, от които се правят постоянни магнити? Следващия. С кой химичен знак се обозначава фосфора? Пе. Браво. Кой учен за пръв път в света получава чист кислород? Следващия. В леките сплави с висока относителна якост, използвани в самолето и корабостроенето, влизат алумини, магнези, берили и... Титан. Браво! И времето изтече. Сега, да видим въпросите, на които не успя да отговори Богдан. Какъв е характерният вкус на химическото съединение хлороформ? Сладък. Сладък. Кой минерал, воден силикат на магния, наричаме сапунен камък? Талка. Талка. Колко химични елемента са създадени по изкуствен път до сега? 14. Така. Какъв свят има сплавта от мед и цинк, наричана ореид? Мед и цинк, това са основни съставки на месинга. Какъв свят има месинга? Златисто-жълт. Това е. Как се наричат сплавите от желязо, алуминий и никел, от които се правят постоянни магнити? Ални сплави. Кой учен пръв в света получава чист кислород? Браво! Това е верният отговор. Английският учен Присли. Това бяха въпросите, на които не отговори Богдан Теофанидис. Сега ще отговаря Мария Чулова. Готова ли сте? Да. Чакам компютър. Кой е автор на кентърбърийски разкази? Чосър. Браво! Срещу коя диктатура се бори в